Welcome to RELOGIA, where all disciplines connect via art, sci, tech, trialogues. I create. You create. We create. Team 4. Co-creative Тема 4. Среда за съвместно създаване. Триалог 7. На стола на изкуството. Ричард Рейнолдс. Положено въображение. Ричи Ману. Преподавател по същата дисциплина Сен Мартен, Лондон, Великобритания. Аз съм Ричард Рейнолдс, това е моя колега Ричи Ману. И това, което ще направим, е, аз ще говоря 7-8 минути за някои от начините, по които работим с студентите си, за да отпушим въображението им. И Ричи ще говори 7-8 минути пък за някои от качествата, които се опитваме да възродим по време на този процес. Магистърската програма е много дисциплинарен курс в нашия университет. 30 години вече го има под различни форми. И неговата програма не е основана на знания. Голяма част от студентите учат това, което искат. А това, което ние работим с тях, е да приложат дефиниции и правилен подход в своя творчески процес. Да задаваме по-добри въпроси. Това е мотото на курса. Опитваме се да усетите какво е да бъде в нашия курс. Ако си представите в момента, януари, студено, тъмно, в Лондон, току-що са дошли много студенти от цял свят, и първото, което трябва да направим, е да им изясним някои от процесите за маркиране, които ще използваме. И тръгваме с един лондон-центричен въпрос. Представете си, всички от нас хващаме метрото до летище Хитроу, качваме се на самолет и отлитаме на запад, над Ирландия, над Атлантическия океан, направо на запад. Кой ще е първия щат от САЩ, над който ще прилетим? Отговори? Значи, право на запад от Лондон, в кой щат на щатите ще падне сянката на самолета? Някой да има идейки? Не се притеснявайте. Not correct. Не. Not even more not correct. Това е още по-зле. Two more answers, two още more два отговора. Which one? No, that's way down in the south. Не, това е много на юг. South of New York. Това е по-на юг, даже от Нью Йорк. Which one? No. Не. Okay. Не. Sometimes people say Canada. Понякога хората казват Канада, която все още не е американски щат, освен ако снощи не са ги завзели. Отговор е, направо на запад изобщо няма да прелетите над САЩ. Така че първото, което ще ударите на запад, ще е Аляска. Алеутските острови. Това не е урок по география. Това е за наивно маркиране. Това, че ние си носим в главите много неясни карти на света.
в които не се съмняваме. А това е обективна реалност. Има хора, които казват, не, не е верно. Да, де, обаче ще видите, че сме на същата географска ширина, като алиутските острови на Аляска. А иначе, ако минем на по-лични неща, вярвания, политика, става още по-трудно да поощрявате хората да се освободят от маркирането, което им е заложено. А те трябва да освободят своите креативни способности. Така че тръгваме с карти, показваме как картите оформят в най-широк смисъл света. Аз като бях пубер, никак ме нямаше в математиката, особено напредналата. Така че концепти като имагинерни числа, да речем квадратен корен от минус едно, защо? Защото все се опитвах да вкарам математиката в реалност. Поглед на света. И здравия ми разум не се вързваше с тази напреднала математика. Баща ми, който се занимаваше с високо напрежение, той ми каза веднъж, Ричард, всеки път, когато аз проектирам някакъв кабел, който използва синусоидна вълна, променлив ток, аз винаги вкарвам корен квадратен от минус едно в уравнението. И аз общо взето цяла нощ се въртях в леглото и се чудях баща ми с какво се занимава, защото не мога да си го представя. И това беше важен урок. Ние трябва да сме готови да обясним отчетливо системите, картите, които използваме във всеки един момент, за да можем да се свържем със света и да отпушим своя креативен потенциал, да направим когнитивна трансформация, както с този образ, например. Да освободим мозъка си, защото хората ме питат, добре, как преподаваш креативност? Аз казвам, не, аз не мога да го преподавам. Те всички хора са креативни. Ние им помагаме да махнат бариерите пред креативността си. Защото понякога дори не можете да разберете въпроса, който ви е зададен. Ето, например, това. Ето ви творчество в действие. Това ви е парална машина, задвижвана с велосипед. Има много версии на това по интернет. Ето, много хора са го направили това. Взимате велосипед, махате задното колело или го качвате на станок, свързвате го с стандартна барабанна пералня, въртиш педалите и без електричество се переш дрехите. Ето, на такива места трябва да ни отиде мозъка, когато тръгваме да се занимаваме с креативност. Защото ако имате по-отделно машини, перални велосипеди, имат различни функции, но ако съединим функциите им, можем да създадем нещо ново, което може много интересно да съчетаем способностите им, за да постигнем съвсем друг резултат, който пък да ни е полезен в други аспекти. В този процес ние трябва да се примирим с факта, че от време на време ще има неуспехи и това е едно от нещата, с които трябва да свикнем. И аз им обяснявам на хората. Когато ме питат какви хора ти трябват в курса, аз им казвам, нужни са ми смели хора, които не се притесняват, че може да сгрешат, хора, които не държат да са прави през целия процес. Защото може да имате прекрасни идеи и ако не проработи, вие пак може от гледна точка на идеята да сте постигнали успех. Просто не се е получила практиката. Така че ако си мислим за връзката между това, което вършим,
начин. И да речем научния метод, разликата между емпиричното проучване, което е с предвиждане. Да речем, преподавателите говорят, предвиждането е основата на науката. Да, уважаваме го, използваме го. И студентите ги поощряваме към края на проекта да го използват, да търсят някакво потвърждение, но на ранните етапи на проекта, когато изследвате, ние ги поощряваме активно да изследват, да променят света без да разбират точно какъв ще бъде резултата и да използват повторяемата промяна, за да подобрите нещата. И тогава вече вкарваме обмисляне, оценка, мислим кой ще участва в процеса, те да знаят тази промяна, дали ще бъде полезна или не. Така че трябва да се научим и да грешим. Няма проблем да се изгубите, защото идва някой и ми казва, Ричи, нищо не разбирам. И аз им казвам, спокойно бе, има един прекрасен американски автор, Ребека Солнит, която пише полеви наръчник за това как да се губиш. И тук се дава пример, как ако се чувстваш изгубен, това е част от креативния процес, защото вие сте се освободили от наръчника карти, който сте имали до сега, и тръгвате в необозначена територия. Ето, тук сме зарязали старите карти и използваме новите сигнали за щастливите неочаквани открития, които са маркирани на този жълт знак. Това ни води до качеството, наречено любопитство. Когато тръгнем да изследваме процеса, ще дам на колегата си Ричи да ви прекара през тази част на пътуването. Благодаря. Да ви напомня ролята ми, тъй като преподавам в този университет за въображението, но аз и пиша. Писал съм за креативността, опитвал съм се тази неясна идея да я предам с думи, така че част от моята роля е да се опитам да ви покажа как използваме любопитството като наистина важен инструмент в педагогическото си усилие, а и да накараме студентите да използват това качество при проучването. Значи, има една стратегия на нашите университети, 2022, като казва, че любопитството е изключително важно за ученето в областта на изкуствата и е в сърцевината на нашата учебна програма. Защото, за да ви покажа как любопитството може да стане материално, дори и да не мога да ви обясня, че можете любопитството да го вкарате в кутийка, все пак да ви покажа процеса как изглежда. Значи има учени, теоретици, които се опитват да разгледат креативността по един или друг начин. И тук една колежка, Арачели Камарго, когнитивен невроучен, казва, любопитството е комплексна система с нервокогнитивни, психологически и биологични механизми, които като резултат дават поведение, като креативност и интелигентност. Ако искате да го вкараме това в контекст, за да видите как ни влиза в учебната програма, цитат от Иан Лесли, неговата книга «Любопитен», и той казва, любопитните хора най-често правят креативни връзки между различни полета, което ни води до нови идеи, и те най-добре могат да работят в мултидисциплинарни екипи. С други думи, при покриването, връзката между различни области, а от друга страна, да работиш заедно в един мултидисциплиниран екип, защото това е изключително важно. Сега, един термин, който аз създадох преди няколко години в собственото си изследване, защото сме в странна среда, каква е ширината на вълната на любопитството?
diagram and gave some context. И давате диаграма, контекст с графика. Нека за сега, защото това в много области работи. Ако разглеждаме изкуството и връзката с креативните индустрии, нека да си мислим за идеята. Ако разглеждаме основната дисциплина от този ъгъл, значи креативност, ключова дисциплина, интереси и го позиционираме това в изкуството. Какво ще ни даде това като картинка? Любопитството, познанието, ако го вкараме в това пространство. След което го отваряме към ново пространство, разширено, което да не е изцяло извън нашата дисциплина, как ще изглежда? Ако някой работи по някаква тема в изкуството и започне да се интересува извън тази зона на експертни знания и умения, което се случва? Хора на изкуството, които разглеждат тези пресечни точки, но нека да отидем още по-широко, доста по-далеч от ключовата дисциплина. С други думи, вие сте в изкуството, решили сте се до звук, но след това, тъй като имате любопитство, отивате в още по-широката сфера на науката. Какво означава това да си човешко същество? Как да минем като хора на изкуството от единия кръг към по-големия, към още по-големия? Дано да тръгне клипа, защото Рьоки Икеда, който може би го знаете, това е човек на изкуството, отидох на така нареченото му суперсиметрия представление. И той това в Лондон го представи на един паркинг. Това беше много смело решение. И вече имате припокриване, едно артистично пресъздаване на реалността на природата, като се потопите в своите сенсорни възприятия. This project itself, I can't categorize. Този проект this is so unique and е уникален. So special. You can see how it's special. Виждате колко е специален. It's like human, you know. Това е като човешко същество. Има толкова много променливи в него. That inspired me. И това ме вдъхнови. Fantastic, it's just really massive.
Невероятно е, това е масивно, бетонно. Харесват ми контрастите между точността и груботата на пространството. Това е уникално като проект. Заедно с моите колеги по време на почивката говорихме, че трябва да покаже нещо, което ме вдъхновява. Така че предайте много поздрави на Кели. Какво намирам за невероятно? Нека да ви дам една дефиниция. Във физиката на елементарните частици, суперсиметрията е предложеното разширяване на симетрията на пространство-временния континуум, който се свързва с две основни подкласа на елементарни частици, бозона и фермиона, и предвижда една партньорна частица в стандартния модел. Така се разглежда и интерсекционалността в изкуството. Ако имам време, нека съвсем накратко да мина през тази диаграма. Това са различни модалности, това са пространства, които вече хората заемат. И ако мислите за ето това пространство, аз много често казвам на студентите, важното е да гледате тези мултидисциплинарни пространства, но да сте сигурни, че не влизате в един цирк, където абсолютно всичко трябва да ви е на куп, защото става прекалено. Трябва да имате опции, да мислите не само за това, кои сетива искате да използвате, но и да знаете, че имате и точка на изход, уни-модалност, така че да има възможност да влезете в пространство, където да може само едно от усещанията да активирате. Ето тук, например, само обонянието. Това беше в бъдещата модалност. И това е бъдещето. Това е миризмата като изкуство и неговото изразяване. Още едно нещо да ви демонстрирам преди да приключа. Казвам се Касандра. Не мога да чуя музиката, защото съм глуха. Music should be for everyone. Музиката трябва да е за всички. Introducing this sound shirt, a wearable device that enables the deaf to experience a concert through touch sensations. На хората с увредено зрение да изживеят един концерт чрез усещанията, които ризата им предава с вибрации, допир. Ето така работи. Микрофони по цялата сцена хващат различните инструменти, а компютърна програма ги прехваща във вибрации. По ризата имате различни зони, като различните инструменти се усещат на различни места по тялото. Няколко хора изпробваха ризата и реакциите им ви говорят какъв е резултата. Усещам музиката по цялото си тяло. Всеки човек с увреден слух би трябвало да изпита това. В момента Хамбург предлага тези звукови ризи. За да приключим, това беше работата на една организация, наречена Cute Circuit, които гледат как модата може да се занимава не само с външната красота, но и с начина, по който една биообратна връзка може да ни даде възможност да изживяваме с тялото си. Какво ли не? Ето докъде може да стигне модата. И да приключим, може би, с този цитат. Ето. Това е фестивал, който имаме в края на годината,
4 и 5 декември в нашия университет. Ако можете, елате. Благодаря много на всички, които участваха в конференцията. Един от въпросите, които не задаваме. Какви са въпросите, които не задаваме? Скъпи приятели, както винаги, задавайте въпросите си на съответното място. На стола на науката, професор доктор Петър Цанев, завеждащ катедрата психология на изкуството, художествено образование и общо образование в Националната художествена академия София, България. Първо бих искал да поканя Йота Диметрио. За да мога да й дам наградата Реалогия за нейния проект. Поздравления. Много ви благодаря. Само ще кажа няколко думи, защото нямаме много време. Първо, за мен е голяма чест да съм тук днес. It's an honor because it took me a great effort and labor да осъществя проекта ми. Той е книга, която е чувствителна на допир и на топлина за обичта, за загубата, за тъгата. Можете да я видите в изложбата долу заедно с другите страхотни проекти. Освен това е за мен е чест да бъда поканена и да бъда част от общността, която е приела осъзнатостта, въображението и любопитството. Защото като човек на изкуството, като бенефициент на стипендия, понякога човек е малко самотен. Затова е страхотно, че мога да бъда част от тази по-голяма общност. Благодаря ви. Благодаря за наградата. I chose this title, where do the images go? Аз избрах това заглавие, къде отиват образите, тъй като смятам, че изкуството е форма на ритуално мислене. И най-важният въпрос днес, зададен тук, свързан с конвергенцията на науката, изкуството и технологията, е къде отиват изображенията. Мисля, че днес изкуството произвежда изображения като проекция на човешкото творчество върху нови вълнуващи зони, в които ние се подготвяме да живеем. Колкото по-ясно осъзнаваме виртуалното естество на човешкото съзнание, толкова по-ясно приемаме животът, който е реално доминиран от виртуалните характеристики. Но къде живеят изображенията? Това е малка раковинка от палеолита и е избрана заради нейната красота, може би, или пък от друго значение. Изображенията в изкуството
преминават от анимирани образи чрез имперсонализирани структури към спекулативни психологически ситуации. According to American art thinker and philosopher, според американският мислител и философ, идеята Томас Макиавели, идеята на изкуството като представяне на душата, е централен момент в западното изкуство повече от хилядолетие. Фигурата и формите на изкуството продължават да живеят както и като затвор, като ковчег на душата до момента на абстракцията, която е белег на конвергенцията към истинската духовност. Другата част е свързана с откритието на обектите на изкуството. И Макиавели твърди, че това съмнение, това съмнение превръща скулптурата в предмет. За него това е на най-критичният и най-радикален жест. След идеята за представяне на душата, чрез изкуството идва идеята да се представи осъзнатостта чрез изкуството. Формата на осъзнатостта е крайната цел на съвременното изкуство. И изобретяването на белия куб като музей и галерия се превръща в идеалната модерна структура, която подслонява моделът на осъзнатостта. Това е моето любимо произведение на изкуството от 20 век. Произведение на Йозеф Косот. Това са 2 квадратни метра стъкло, подпряни на произволна стена, произведението от средата на 20 век и смятам, че има много силно психологично напрежение в тази творба. В исторически план, великите открития в изкуството през 20 век са свързани с откритието на абстракцията и предмета. Тези два жанра продължават да диктуват разработките в изкуството в първите 2 десетилетия на 21 век. Предметите се превръщат в основен жанр на дада, на сюрреализма, на новия реализъм, поп-арт, изкуството, минимализма и концептуалното изкуство, както и постконцептуалното положение днес. Триумфа на психологията като независима модерна област прави възможно редица модерни представления на изкуството. Смятам, че символ на изкуството на 20 век се основава на категорията на трансцендентната психология, на тайния свят на теософската психология и почти всички идеи на сюрреализма са свързани с психоанализата, с гешталната психология, с абстрактният експресионизъм, който предоставя съобщенията на психологията, а пък минимализма обхваща феминологичния аспект в коалиция с успешното навлизане на когнитивната психология.
Well, it different. It can be very difficult. Може да бъде много трудно да демонстрираме различните психологически конструкции и тяхното проявление в изкуството. Много е по-лесно да видим функцията на изкуството по време на развитието на технологически на технологии в обществото и въздействието, историческото въздействие на развитието на изкуството. Yes, this another was another important. Ето това е и друга важна творба на испанския художник Сантьяго Сиера, който ни демонстрира между личностна психология. Той извайва възможността да се идентифицират предметите чрез изкуството. Постконцептуалното положение на изкуството се фокусира върху възможността да се създават предмети, които могат да бъдат обсъждани единствено на равнище на изкуството. Съвременната автономност на обектите на изкуството в рамките на реалността на предметите, които не са определени като изкуство, зависи от техния потенциал като предмети. Моята основна препоръка е в момента, че ние съществуваме в рамките на предметите на изкуството и че изкуството е инструмент, от който ние не можем да излезем. In this diagram, на тази диаграма съм илюстрирал начина по който разбирам великия немски мислител в сферата на изкуството Ханс Белтинг, за когото изкуството се превръща в сферата на художника, който контролира изображението като доказателство на неговия или нейната криза, на старото изображение и появата на нова концепция на взаимно зависимо изкуство. Ако разработим неговото твърдение, че изображенията живеят в тяхната околна среда по същия начин, както ние живеем в нашите тела, можем да кажем, че модерните изображения живеят най-добре в чистата околна среда, в чистата медия, а постмодерните изображения предпочитат да живеят в интермедията или мултимедията. А в момента съвременното изкуство или дори постмодерното изкуство, преди 4-5 години ние навлязахме в периода на постмодерното изкуство и изображенията живеят в условията на медийна трансгресия. Аз разширих тази концепция и за мен много важна част от живота на изображенията в предпочитаната от тях медия е специфичната ниша на тяхното съществуване, което е осъществено чрез изобретяването и установяването на всеки нов жанр в изкуството. Не е възможно да си представим съвременното изкуство и въздействието на изображенията му без възникването на такива нови жанрове, като колажа, абстракцията и ready-made. Или пък постмодерното изкуство, то също налага своите изображения в нови жанрове, като инсталациите, приближеното изкуство и институционалната критика.
Съвременното изкуство сега експериментира с изображения, които предоставят и предлагат възможна организация на видимото в нови жанрове, като постмедиа арт и художествени изследвания, което смятам, че е много важен нов жанр. Моят опит като човек на изкуството миналата година, можете да видите на екрана, round space, в едно кръгло помещение, сграда с кръгла форма. Мисля, че осъзнатостта не е само процес, това е холистичен пейзаж, в което нищо не е извън своята идентичност и извън своята връзка с останалите елементи на осъзнатост. И че изображенията не са просто представа, те могат да действат, могат да откликват. Тази диаграма засяга връзката между художествените изображения и научните изображения. Художествените трябва да бъдат изживяни, трябва да бъдат възприети, а научните трябва да бъдат обяснени и разбрани. Но след средата на 20 век и в началото на 21 възниква нова връзка между изображенията и познанието. Налага се. Сега вече се налага художествените изображения да бъдат обяснявани, а научните изображения да бъдат изживявани. Решението, мисля, че е да се включи изкуството в науката, а науката в изкуството. Благодаря ви. Уважаема публика, присъединете се към нас на slide.do, на екрана е адреса с въпроси към участниците с хаштаг Релогия 01. Благодаря ви. На стола на технологията доктор Михаил Катаракис, вице-председател на Регионалния изследователски и иновационен съюз на Крит, Гърция. Hello everybody. Здравейте всички, много се радвам, че днес съм тук. Тези последни дни са изключително стимулиращи. Making the trip from Crete, the sunny island, and come и, here. Аз от слънчевия остров Крит дойдох тук в този дъжд, но това е много плодотворна почва, която ми харесва безкрайно. Искам да благодаря на организаторите за това, че ни събраха и ни поканиха тук, най-вече на Цветана. На това, че ни даде възможността да се присъединим. Искам да се възползвам от дадената ми възможност да ви представя тази книга, която беше създадена. Повечето от вас вероятно са я получили. Изключително интересна книга, която включва 25 различни, бих ги нарекал есета, но не са само есета. Това е една основа за това, което предстои. Това е книга, която всички ние сме вложили своето мнение и очакване
в това, което сега е солиден материал, която може да се превърне в основата на събитията, които ще очакваме през следващите години. Вярвам, че това, което започва тук в София, България, е отправната точка и се надявам да бъде отправната точка на промяната на нашия поглед към образованието, познанието, на информацията и на много други различни неща, които дори в момента не смятам, че намирам правилните думи да ги опиша, защото точно този междудисциплинарен подход, тази междудисциплинарност, която ни кара да говорим на различни езици. Тези езици понякога не ни позволяват да общуваме. И както беше описано и преди малко, този синдром на Вавилонската кула, който ни принуждава да говорим в паралелни монолози, а не можем да се включим в диалог или триалог, дори и в нашите дискусии и обсъждания. Искам да използвам възможността, че ако не е достатъчно човек да бъде учен в днешно време, университетите се заемат с иновациите, с иновативните науки, а не, науката не е достатъчна вече, за да може да отнесе работата ни в бъдещето. Достатъчно с тези приказки. Може би това е по-подходящо за една кръгла маса на чаша вино, не точно сега. И така стигам до темата, която искам да обсъдя днес. А темата ми днес засяга познанието. Всичките тези дни обсъждаме началния етап на образованието, на ученето в Вселената. Но какво да кажем за ученето сред възрастните? Нашето съществуване на планетата се основава на технологията още от момента, в който сме успели да запалим огън, до момента, в който сме открили съвременните технологични достижения. Но този ежедневен процес не изглежда, че се развива достатъчно бързо по отношение на възприемането на познанието в мозъка ни. И това е тема, която искам да обсъдим известно време. Ние имаме възможността да предизвикваме промени и на нивото, на което се намираме в момента, ние трябва да предизвикваме промяна, която е по-бърза от за останалите съществуващи живи същества на нашата планета. Няма да засягам Вселената. Това е възможността. Предизвикателство е ние ефективно да предизвикваме промени. Предизвикателството се нарича компютърна еволюция. Не искам да критикувам компютрите. Това не е моето намерение. Не, няма да засягам тази сфера, но компютърната революция е реалност. А това, което се случва около нас днес и в последните години, вероятно по-скоро последните десетилетия, е, че съществува огромно количество информация или познание, което се създава около нас. И ние сега сме в ситуация, в която повече не можем да очакваме цялата тази информация. И за да разберем това, просто погледнете какво има в телевизията. Колко много канали произвеждат информация в едно и също време. И вие не можете да гледате всичко. Или колко много събития се случват по света, които вие не можете да проследите. И преди да се случвали толкова много неща, но сега цялата тази информация е събрана пред нас, пред погледа ни, но ние не можем да я обхванем. От друга страна, компютрите
съществуват. Те подобряват своите възможности да се учат, своят капацитет. Ние ги принуждаваме да го правят. И чрез технология като изкуствения интелект и биг дейта, те вече ни заливат в въвеждането, научаването, натрупването и използването на информация, защото ние сме вече в индустрия, която е в революционен момент. Всичко се създава, новата информация се създава изключително бързо. Дори решението дали да вземете кредит или не, или заплатата дали да ви бъде на такова ниво, каквото е днес или не. Технологическата иновация, която касае вземането на решения, изглежда, че ни се изплъзва от ръцете. Ние се насочваме към системи за вземане на решения, които са подпомогнати от изкуствен интелект и биг дейта. А от друга страна, ние вече напускаме ерата на роботите. Ние повеждаме тази посока. Ние имаме много хора, които напускат своите работни места. Имаме процеси, ръководени от алгоритми, които се вече са поети от компютрите. Тоест, жизненото пространство за работа на хората става все по-тясно и все по-тясно. Това не е лесна задача. Разбира се, ще кажете, че също времено имаме и нови професии и случват се много нови неща. Хората винаги са имали възможност да намерят нови професии и работни места. Да, така е. Но ако твърдите това, трябва да приемете, че пред нас е основното нещо, което трябва да направим е да приемем това, което предстои, ако искаме да запазим нивото, на което се намираме. Когато приемем промяната, ще установим, че на всеки 3-4 години трябва да човек да смени професията си. А когато си сменя работата, се нуждае от повече информация. Нуждае се от повече информация, но и нови умения. И затова беседата тази сутрин беше изключително интересна, за когато говорихме за познания, умения и отношения. И си представете как човек на 50-60 години, защото продължителността на очакваната продължителност на живота се увеличава с всяка изминала година. Вероятно не навсякъде, но като цяло очакваната продължителност на живота се увеличава. И можете ли да си представите какво ще се случи, когато помолите някой човек на 50 години да промени отношението си? С какви инструменти можем да го постигнем? Можете ли да сравнявате тази неспособност да се учи или това затруднение за учене, тази обучителна пречка? Имате и компютри, които учат все по-бързо със всеки изминал ден, а от друга страна имате хората, които преминават през един същ процес на учене, който са използвали преди 2-3 хиляди години. Имате учител и ученик. Очевидно, този модел не е достатъчен. И когато говорим за човешкото тяло, например, ако се замислите за операция, която е извършена преди 50 или 100 години, операционната зала има ли нещо общо с съвременните операционни зали? И всеки ще се съгласи, че условията са съвсем различни в старата и в новата, благодарение на информацията. И днес имаме възможността да правим интервенции в човешкото тяло и да правим промени. Но си представете за минутка какво се случва с мозъка, когато искате да въвеждате информация в него. Какви нови технологии имаме на разположение днес? Има много експерименти, има много проучвания, но практически погледнато, ние сме на същото равнище с образователните теории, на което сме били преди 50 или 100 години. Разбира се, има разработки, има основни разработки. Не бих искал да кажа, че нищо не се случва. Но имайте предвид, че нещо трябва да се случи по-бързо
от скоростта на предизвикателствата, защото предизвикателствата вече са на лице. Друг проблем, който искам да засегна, е, че днес ние сме изправени пред три проблема, обединени в един. Хората трябва да променят начина, по който учат, за да могат да останат на мястото, което са днес, на позицията, която заемат, защото еволюцията е на лице и се случва с всеки изминал ден. Е, тогава как хората ще променят, как се променят хората от познанието, как аз придобивам нови умения, как мога да променя отношението си. Ще видите, че в следващите години това ще се случи, че най-напредналите нации, които имат много добре подготвени процеси, свързани с работната сила и уменията, те знаят много добре как да си вършат работата, те ще се изправят пред огромен проблем. Защото когато някой знае много добре как да пише на хартия, не можеш да му кажеш на следващия ден, че трябва да изхвърли листовете и да седне пред компютъра. Това е предизвикателство. Е, как се променят хората? Променят се чрез познание, но трябва да но имаме и умения, а най-важното е тяхното отношение. Кои са нашите инструменти тук? И освен това, това натрупване на познание, дали е достатъчно бързо? И какви са инструментите, с които разполагаме, за да го ускорим, за да можем да се запазим на позицията, която заемаме днес? И във въведение на това, което казах и преди, как учим сега и как учим в миналото? Практически погледнато по един и същи начин. Затова конференцията днес е революционна и много важна, защото поставя фокуса върху критично важния въпрос. Дали ние като човешки същества ще запазим най-високата позиция на пирамидата на тази планета, която имаме в момента? И въпросът е дали учим достатъчно бързо и достатъчно ефективно, за да запазим върховата си позиция. И друг много важен въпрос, когато се преподавате на възрастни, и ние често го правим, тъй като ние обучаваме преподаватели и учители, тогава е необходимо да има активно участие. И това не е характеристика, разбира се, само на възрастните. Ние вече обсъдихме достатъчно ясно и при децата, и други категории ученици, студенти, така нататък. Когато хората са въвлечени в процеса, виждате много по-добри резултати. Тогава ученето е много по-бърз процес. Но тези процеси все още са една бегла идея на начина, по който трябва да учим. Ние реално не знаем как учим. Има книги по темата, но все пак теорията си е теория. Тя е пасивна. Ние се молим да учим по-бързо. Ние забелязваме, че учим по-бързо, например, ако участваме. След това имаме различни теории за дизайн на мисленето, как да ускорим процеса. Но въпреки това ние не учим достатъчно бързо в сравнение с изкуствения интелект и развитието в последните десетилетия. Освен това, ако приемем, че ефективността на ученето на хората е от жизнено важно значение за оцеляването на човешкия вид, защо не правим нищо по този проблем? Къде е науката, която работи с този проблем? И говоряки си на наука, вчера и днес ние обсъждахме интердисциплинарността на науката. Добре, и къде е тогава науката, която ще ни помогне да учим по-ефективно? Една наука, един вид, установяваме, че не съществува. И затова, може би, идеята, както бяха представени последните примери от скандинавските страни, които са много добре разработили този въпрос. Какво ни казаха тези примери? За да правим иновации, трябва да, за да излязат хората на пазара, трябва да се създават неща, които хората разбират. Науката вече не е абстрактна. Ако тя остане абстрактна, тогава не можем да говорим за интердисциплинарност.
имаме толкова много информация вече, толкова много научни направления. Но основният момент тук е да ги впрегнем в така, да, че да работят за нас, а не да ни принуждават ние да работим за тях, защото когато ние работим за тях, откриваме безкрайно много проблеми от тези с околната среда до проблемите с войните и други възникващи събития. И тук бих искал да предложа, че основните ни усилия трябва да бъдат насочени към търсене на нови ефективни методи. И се моля и надявам, че в един момент с инициативи като тази великолепна инициатива ще имаме възможностите да оформим новата ера. Благодаря ви. Тема 4. Среда за съвместно творене. Триалог 7. Let's invite да поканим нашите лектори на сцената, за да може да получим дискусия. Първия въпрос е насочен към професор Цанев, доколкото разбирам. Смятате ли, че изкуството може да се използва като инструмент, за да разберем по-добре абстрактни концепции в математиката, като симетрия? Естествено, и другите могат да участват. Да. Разбира се. Разбира се, че има разлика между науката и изкуството. Изкуството винаги е изследвало абстрактните концепции, философия, математика, Леонардо Дюрер. Един интересен пример е професор Шарл Любрун в Royal French Academy of ректор на Кралската френска академия за изящни изкуства. It was found in 1648. Основана 1648, ако не се лъжа. He wrote two tractats. Той написа един трактат. The second is more famous. It's about втория е по-прочут. Face expression. Там става дума за израженията на лицата. The drawings are in the collection, drawing collection in първата е по графиките в Лувъра. Едно много интересно проучване. Днес можем да определим това като невроестетика, като творба. За сходствата между човешкия менталитет и животинския менталитет. Това е въпрос, който още Аристотел е повдигнал. Така че ще спра до тук. Благодаря. Някой друг? Добре, втория въпрос. Това определено е към всички. Особено доктор Катаракис. Трябва ли тези, които създават данни и информации, да са отговорни за обучаване на хората, как да я възприемат по-ефикасно тази информация? Да, това е важно. Повечето от вас знаете за тройната връзка между правителство, местно или централно, бизнесите,
работниците. Това е модел, който не работи. На вас ви трябва и четвърти център. Трябва обикновения човек да го вкарате вътре. Потребителите, социоекономиката, хората, които ще бъдат материала за този четвърти център. Така че самата идея е да имате технология, която се създава и въвежда в хората, те да участват в нея, така че те да имат опит с нея, защото иначе технологията си остава на рафта, тя няма да бъде дори на въведение, тя няма да е ефикасна, тя няма да подобри живота на хората. Така че да, определено, и има много добри примери днес, между другото. В Финландия, например, че хората са предприели тази стъпка и вместо само да оставят технологията на рафта, те създават материя, технология, която да е по-позната на хората и по-лесно употребявана от тях. За да добавя нещо, виждаме вече същото, което се случва с биообратната връзка. Ако погледнем как умните технологии, да речем часовници, и вече имаме ново разбиране към това как се използват данните. С други думи, имате данни, а после вие се учите как да конвертирате данните в нещо, което разбирате, което е начин на живот, някаква помощ за здравето, ако говорим за часовниците. С биопараметри. Вече виждаме как биофидбека, данните стават все по-полезни за нас като хора. Благодаря. Следващия въпрос, доктор Катаракис. Запознати ли сте с труда на Георги Лозанов? Как се подобрява начина на възприемане с гостопедията от 78-а. Не съм запознат, но знам, че има няколко опита. Проблема е, че в момента никой не го използва в ежедневния живот този метод. Ще говоря с господин Михайлов по въпроса. Така че едно е да има предложение, друго е, че те не са въведени в системата. Те не са устойчиви. Затова може би ги няма в момента. Така че не става дума само да се започне да се работи, но и да се върши това ефикасно, защото другата страна на пистата се движи много бързо. Следващия въпрос към двамата гости от Лондон. Как да измерим количествено любопитството, за да създадем повече стойност в него? Идентифицирахме въпроса около количественото измерване, защото любопитството е нематериално. То се интегрира в резултатите от ученето. Зрега да ми търсим нещо, което да води към по-смело поемане на рискове, как да демонстрираме готовността за експериментиране. И ние това търсим в студентите, като проява на някакво ниво на любопитство. Сега не можем да сложим цифри, да кажем, ти днес си 45% по-любопитен от вчера. По-скоро използвам някакви жалони, за да намерим доказателства за развитието на любопитството у студентите. И разбира се, ако помислим за приложението към оценяването, това е съвсем различна история. Не искаме нещата да се ориентират към цифрови оценки, защото това ще промени играта. Нас ни интересува любопитството да се разглежда като неизбежно от
гледна точка на ученето. Това искаме да получим. И това да го погледнем от гледна точка на размисъла от самия студент. Той да се запита дали е любопитен. Големия враг на креативността и оригиналното мислене е страха. Хората се страхуват. Дори когато тръгват на магистърски курс, като нашия, те влизат в една образователна система, където те са индоктринирани, че на всеки етап трябва да са прави, защото ако сбъркат, нещо лошо ще им се случи. Ако разгледате следващия въпрос за това да сбъркаш, то е свързано с любопитството, защото ако искате да освободите любопитството си, да го използвате, за да стане нещо ново и вълнуващо, вие трябва да се освободите от този страх от грешки. Ние непрекъснато грешим. Значи самолетите на братя Райт са били абсолютно скапана технология. Никой няма днес да ги използва. Но по това време, началото на 19 век, това е било върха на сладоледа. С други думи, не трябва да се притесняваме да грешим. Трябва да търсим в най-подходящия момент най-добрия отговор, който можем да дадем. Благодаря. Така и така сте започнали да отговаряте на въпроса, можете ли... аз току-що мисля, че говорих на тази тема. Опитваме се да дадем разрешение на студентите да грешат. Защото само когато смело грешите, ще можете да правите стъпка след стъпка в развитието си. Известната прахосмокачка на Дайсон, 4000 варианта е имало, които не са работили, но 4001 е проработил. Не трябва да демонизираме провала. Те трябва да знаят, когато учат, че това е част от развитието. И когато разработвате проекти, неуспеха го вкарвате като възможна част от този процес. Това е част от процеса за учене. Просто те трябва да мислят след провала. И когато им даваме някаква задача, те трябва да знаят, че ако им кажем, че страха от успеха е нормален, но не им е нужен, защото той ще им даде възможност да обмислят нещата, тогава вече те ще могат по-открито да говорят за неуспешните си експерименти, ще бъдат по-честни при срещата си с хора, ще бъдат по-положително настроени. Преди няколко години ги помолих студентите да разработят машина на времето. Естествено, че това е молба, която нарушава законите на физиката. И всеки нормален човек ще каже, такъв проект е невъзможен. Само, че проектът даде невероятно находчиви решения, защото хората започнаха да разглеждат времето като обмен. Това всъщност разшири погледа на студентите в най-различни посоки. Те знаеха, че няма как да успеят в тясното интерпретиране на успех при тази задача, но те възприеха широкия подход. Абсолютно сте прави. Когато имате изкуство в образованието, то трябва да освобождава хората в себеизразяването им, защото изкуството е свободно. Ако те не са свободни, те няма да успеят. И в образователния процес, когато въвеждате термини, използвайки картини, виждате колко по-бързо научават студентите, а не когато се опитвате вербално да го опишете. Така че съм абсолютно съгласен с вас. Благодаря много. Нека да благодарим на участниците в панела. Performance 8. Звуците на скиците, които правим.